ми вика, на мене кретен. Какво да ми каже и тя ми посяга. Какво ще ми каже, ще себе си виж. Той ще ми вика, на мен баба Яга. Тя ще ми вика, я да мълчиш. Хем аз се храня и я обичам, чешмата оправям, пера имета. И черните трупаме, не че обичам, нищом съм да обичам, не е ли така? Добричък би бил, кой почна да брата. Засмях на децата си, вижте сега. Изби си ушите, махни си брадата. Боже, кога ли ще видя града? В града ми се иска на тази глупачка. Кой е глупаката, къде се И ето играчката стана на плачка, и е къвната и тъй всеки ден. Тъй всеки ден. Ей, да и всеки ден. Да, всеки ден.